Днес ще бъде слънчево с по-значителни увеличения на облачността след обяд. Тогава на места в източните и планински части ще вали слаб дъжд. Вятърът също ще е слаб до умерен от североизток. Ще бъде топло с максимални стойности между 25 градуса и 30. През нощта над по-голямата част от страната ще е ясно и почти тихо. В сутрешните часове ще е между 11 и 15 градуса. През деня ще бъде слънчево и топло. След обяд обаче отново ще се появят купесто дъждовни облаци и на места главно в западната половина отново ще вали дъжд. Над планините в следобедните часове ще се заоблачи и на места ще вали. Вятърът ще е слаб по високите части до умерен от северозапад. На височина 1200 метра ще 18 градуса, на 2000 около 11. През следващите дни ще остане топло. До обяд ще бъде слънчево, а след това ще има повече облаци. На места главно в западната половина слабо ще вали.